Това е въпрос на навиките, с тренировката това се учи. Не, аз ходя на пилатес, хем се разтягаме там. Аз искам да попитам. Сходя на йога. Сходя на йога. О, дали е ушна. Мисля, какво въпрос има? Ръба на раменете. Ръба на раменете. На раменете. Да. Ръба на раменете, точно така. Колко време може? 10 минути? Да, като начало 10 минути. Отпусни моето момче, отпусни. Отпусни ето на 11 години лоджин как се отразява. Да. Така. Той ходи на танци. Да, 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 вижда за това въпрос. Разпани колкото можеш, една 2 минути, после обърни обратно. И така опъваш целия раменен пояс, целия гръбначен стъп. Точно така, това е